във връзка с събитията от последните дни около изказването на министъра на правосъдието по повод уволнението на главния директор на ГДИН Васил Миладинов, заявяваме следното. Нашите действия не са насочени конкретно в защита на човека Васил Миладинов, а са противопоставени на начина, по който се случва това нещо в 21 век в страна, член на Европейския съюз, а именно без конкретни и ясни мотиви, което поражда у нас недоверие спрямо политическото ръководство на Министерство на правосъдието и буди съмнение за нечисти намерения. Отправили сме писмено искане до нашия работодател да ни бъдат предоставени мотивите за уволнението на главния директор. Каква е точно причината да бъде мотивирано? Проблеми в затворите винаги е имало и вероятно ще има. Ние работим в тази насока за изчистването на тези проблеми. Факт е, че в последно време с последния главен директор, който нали, вече е уволнен, всъщност който казаха, че ще бъде уволнен, има чуваемост, решават се определени проблеми и социалният диалог върви. За нас една смяна, без значение кой е главен директор, няма да е добре, защото всичко започва от начало. Преговори, разговори и така нататък.